Здравейте отново, 22 минути остава до 9 сутринта. Гледат Европа сутрин по телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах преди новините, Орхан Исмаилов, не знам да кажа ли председател на Народната партия Свобода и достоинство господин Исмаилов или бивш председател. Сега обяснете каква е истината. Кой е истинският председател сега? Задължително трябва да го кажете. Вие сте. Аз съм председател на Народна партия Свобода и достоинство. Защото за малко излезе информация по медиите, че сте бивш председател. Нали така? Слуховете, както Марк Твен е казал, пуснал телеграма до New York Journal, слуховете за моя смърт са прекалено преувеличени, както така мога да кажа, слуховете за моето отстраняване са силно преувеличени. Защо стана целият този скандал? Еми, скандалът стана, защото аз изпълних решение на изпълнителния политически съвет, след което тези хора, които гласуваха за това решение, пуснаха декларация в медийното пространство. Включително Касим Дал, така ли? Еми, мисля, че да. Той е водачът на тези хора. И заместник-председател на вашата партия. Точно така. Е, добре, когато той даде интервю преди седмица точно по BTV и каза, ние няма да участваме в такъв тюрлюгювеч, ставаше въпрос за вашата коалиция с Воля, българските родолюбци. Той каза, ние сме про-натовска партия, про-европейска партия, не можем да бъдем заедно с Марешки, чиято евроориентация е под въпрос, който е заедно с националистите на Марин Люпен. Вие, това изненада ли беше за вас? След като пуснаха декларацията, това вече не беше изненада за мен. За мен беше изненадата декларацията, която я пуснаха, защото те по този начин дискредитираха партията и председателя, който съм аз. Защото ако имало такъв проблем, където те казват, че нямало такова нещо, нямало решение, според мен вътрешно партийните проблеми, както вие в вашето семейство, предполагам първо ги обсъждате вътре в семейството. Ако не успеете, после отивате, предполагам, при най-близките, родителите и след това се преминава към процедура. Така че, ако те наистина искаха това да е както е по устав и те, нали, ме обвиняват мене, едва ли не, аз не съм спазил устава, защо не са свикали, сезирали контролния съвет, който да се произнесе по този казус и след това евентуално да излязат по медиите. Те просто са готвили едно активно мероприятие. Защо? И кои са тези те? Еми, господи, тези хора, които са подписали в тази декларация, но сега разбирам, че и повечето от тези хора не са се и подписали върху тази декларация, с която те излязаха. Те ми се обадиха лично, казаха, че нямат информация, никъде не са подписвали. Това е било едно активно мероприятие. Както вие вече споменахте, миналата седмица той беше в една от телевизиите. Ние се видяхме събота, т.е. събота беше деня, когато аз разбрах какво са готвили те активно. Какво разбрахте? Какво ви казаха? Кой ви каза? Еми, тогава, че нещо се случва в вашата партия. Тогава разбрах, че аз съм се водил председател от понеделник до петък. Събота неделя съм се почивал. В смисъл? На въпрос защо бравата на офиса е сменена и другото, което е защо договора. Тогава разбрах, че аз слизам в частен имот. Това ми беше съобщено от другия заместник председател, който каза, че аз извършвам престъпление, тъй като влизам с влом в частен имот. И тогава разбрах, че на въпрос защо фактически са сменили бравата и не са ме уведомили, те ми отговориха, че днеска е събота, аз понеже не лизаш през седмицата. И аз им казах, че устава каза, че аз съм председател на партията 24 часа в седмицата. За мен няма значение дали е събота или дали неделя, това е офис на партията. И тогава разбрах каква ми е била целта да ме дискредитират и по този начин аз да се откажа или, нали знаете, случая Местан. Него даже не го допуснаха в кворума, да го изслушат и така нататък, даже не го поканиха. Понеже казахте Местан, това е много интересен детайл, който не знам дали ще излезе цялата истина някога. Защо правите паралел между вашия случай и казуса с Лютви Местан? Еми, защото това е активно мероприятие. Кой го направи? Моля? Кой го направи това активно мероприятие, както казвате, и при него, и при вас? Едни и същи хора ли? При нас това са кукловодите, които ги ръководят, които разбират, че фактически те един път казват за, след това казват отиди, молят ме да не отида, после пускат декларация, да те дискредитират. Аз за това казвам. Щом едни хора казват, че председателя на Народна партия Свобода и достоинство Орхан Исмаилов не спазва устава и правят
Напротив, и се оказва, защото след това аз сезирах контролния съвет. Това е органа, който се произнася, когато има по такива спорни казуси, вътрешни партийни за решенията, правилата, процедурите. И тогава излезе, че наистина Орхан Исмаилов стриктно спазва устава на Народна партия Свобода и достоинство. Кои са тези кукловоди, които са ви организирали активно мероприятие на вас? Касим Дал е първият човек, който се е подписал. След това са... Те ги има в списъка. Георги Михайлов единия, другия Кемал Тинев. Това са групичката, мишленцата около него. Ама те, че интереси защитават своите собствени или на някой друг? Защото като кажете кукловоди, се създава впечатление за някакви хора, които са много важни, които са зад кулисите. Те първа ще се разнищи случая, защото компетентните органи... Аз казвам това, което стана ясно миналата събота. Преди една седмица се разкрива този факт. Така че от тук нататък мога да кажа повече във времето. Вие говорихте ли с Касим Дал след неговото интервю, след като сезирахте и контролната комисия? В смисъл, скоро тези дни говорили ли сте с него? Последно с него говорихме събота. Той ми звънна, като влязах с взлом в офиса. Той ми звънна и тогава се видяхме и тогава си поговорихме и аз го питах защо така са подходили, аз защо не съм уведомен, аз председател на коя партия в момента или защо офиса на партията се намира в частни ръце, като в негово лице, физическо лице. И той не можа да ми обясни, каза, че днеска е събота, никой не очаква вас да отида. И аз викам, добре, аз събота, неделя, аз дойдох да създам условия на контролния съвет да заседава, защото беше свикана комисия за неделя и събота исках да се запозна членовете на комисията с съответните документи, за да се произнесат. И тогава един от тези членове, както казах, от чувала в едно интервю, отказал съдействие на председателя на комисията, като казал, че няма да съдейства за отключване на офиса. Така, и тогава, вие за това отидохте? Аз за това отидох да им отключа, да им дам достъп. И като отидох, се оказа, че моят ключ не работи става. Вече. Не, така. Смисъл, не влиза в бравата. Помолих портиера долу, който е на входа, той дойде човека с резервния ключ и той ключ не става. Той даже каза, как така, те поне трябваше тук да оставят един ключ, защото за наводнение, пожари, бедствия, нали? И така отидохте да заседавате в гинекологичния кабинет на другия заместник-председател. Да, доктор Йончев, и по този начин, защото трябваше след да имаме... След това мисля. Обаче не сте разговаряли с Касим Дал? След това не съм разговарял. Ние нямах вече какво да си кажем с този човек, защото това за мен е голямо предателство. В смисъл, това за мен е... Аз съм вярвал в тези хора. Тръгнал съм, застанал съм с името си за тях. Няма как да седнем на една маса. Аз поне няма да седна. А добре, в смисъл, вие оставате начело на партията, няма да я напускате да, и хората, които са делегатите, в смисъл хората, които са членовете на партията, са зад вас, така ли? Убеден ли сте? Да. А какво ви дава основание? Казахте, че днес имате какъв съвет? Днес, отново имате заседание. Да, днес пак контролният съвет. Да, контролният съвет отново се събира, за да разгледа по какъв начин сенчестата партия, не знам коя партия тяхната, какво е наименованието, по какъв начин са ме изключили. Ще заседават по този казус. Днеска ще има те изслушване. Ще заседават или вие... Контролната комисия. Партията ще заседават. Тоест и вие ще отидете. Мен ма канят на изслушване, да. А може ли да стане така, че да гласуват и да ви изключат? Да ви вземат лидерския пост? В момента те нямат тези права. Те единствено се произнасят по този казус. Аха. От там нататък вече други са органите. Но аз пак казвам, това е поредния път, когато тези хора от чувала... Мишленцата нарушават устава, защото член 23, алинея 1, точка 1 казва, че единствено този съвет може да каже дали има казус, кой е прав, а пък единствено председателя на Народна партия Свобода и достоинство има право да свиква ИПС, изпълнителен политически съвет. Аз ви разбрах, обаче да. Не разбирам. Ако се случват такива неща в моята партия, ако се случват такива интриги, ако се сменят ключове без аз да знам пък съм лидер на партията, аз няма ли да си тръгна от нея и да кажа... Най-лесното е да тръгна, аз едно казвам, аз със сигурност няма да остана в тази партия, защото... Как така няма да останете в тази партия? Няма да продължа с тази партия, но ще докажа, че аз съм председател и когато аз реша,
зависимост от това, защото много мои последователи в момента, симпатизанти, членове, казват, че по-добре да не се занимавам с тях, да си направим ново движение гражданско и оттам нататък да видим според подкрепата, да направим нова партия. Има различни мнения, така че аз ще се вслушам в гласа на моите последователи. Но пък така, по този начин да тръгнат да свалят председател на партия, аз ще им покажа, че съм бил прав и че съм спазил устава. Правилно ли ви разбрах, че ще докажете, че вие сте били прав, да, че сте спазили устава, да, ще им докажете, да, като лидер на партията и след това ще се оттеглите от партията и ще направите нова, както ви призовават ваши последователи. Не съм решил, ще чуя гласа на моите последователи, симпатизанти, на всички, които са с мен. Ама нали току-що казахте, че те ви казват, да, така ми казват, да, по-добре си направи нещо, което да е чисто, да не точно е обременено така с това. Да, да, сигурно това ми казват, но аз още не съм решил. Искам да видя подкрепата, дали е необходимо да го направя това нещо, защото аз не искам да си имам частна партия и да съм си аз с трима мишоци около мене и да гледам и да си чакам и да казвам, ще чакаме, за съжаление, аз просто искам, ако има тази енергия, готов съм да тръгна с една нещо ново, защото ние сме новото, искаме бъдещето, искаме благоденствието на нашата родина. Ами то всички казват, че искат това. Какво е новото при вас, предстои да видим. Господин Исмаилов, сега, нали точно вашата партия подписа споразумение с Воля, българските родолюбци. Да. Създадохте такава коалиция, която беше за пълен мандат. В смисъл и за тези избори, и за следващите, и за президентските, да, и така нататък. Сега какво става с това споразумение? Споразумението. Ако вие се оттеглите. Не, споразумението. Защото Касим. Ама Касим Дал казва, ние няма да участваме в такъв тюрлюгю вече. Касим Дал мога да си яде тюрлюгю вече, където си иска, с който си иска. Той какъв е Касим Дал? Да се оттегля? Аз съм председател на Народна партия Свобода и достоинство. Той е заместник председател. Е, какво това? Аз имам още 6-7 заместници. Той ли ще определя правилата? Мисълта ми е, в този момент, като вие разсъждавате дали да останете или не, вие лично. Това евентуално ще се случи вече след изборите. Ще да видим каква е подкрепата, естествено. Аха, т.е. няма да се оттегляте от Народната партия сега. Аз ще се оттегля, когато аз реша или когато аз ще я закрия, ако трябва. Това е положението. Така, аз съм председател на партията. Май ви разбрах в по-голяма степен. Да. Добре. Тоест, това, което те искаха, споразумение с Воля остава. Да, остава и продължаваме, защото аз съм председател на Народна партия Свобода и достоинство. Ето го удостоверението, което казва след това, че аз съм. И никой няма право и те фактически пак само не се спазват. Само го задръжте, за да го покажем по-добре. Да. Добре, вие сте председателя, да, само не е твърде близко, защото има лични данни и може би няма нужда да ги показваме, да, в ефир, разбира се, закона не ни позволява. Добре, господин Исмаилов, говорихте ли вече тогава с Воля, българските родолюбци, другите ви партньори в тази коалиция, те не са ли притеснени от скандалите при вас? Няма ли това да се отрази напротив, на имиджа на цялата нова коалиция? Те много се радват даже, че има такива скандали, тъй като по този начин ние си изчистваме авгиевите обори. Тоест хората, които по принцип сме мислили, че ще ни помагат, те излязаха наяве. Те просто конспирацията, те просто се появиха. По-добре сега да не са с нас, отколкото да си мислиме, че са с нас и да не детонират отвътре. Така че това само ни помага в случая. Остава ли Народната партия Свобода и достоинство проевропейска, пронатовска, с десни естествено, възгледи? Естествено. Е тогава как се разбирате с този независимия депутат, който беше от БСП, с Воля, които подкрепят, така казват, някой проруска партия? Идеята на тази коалиция, нали, виждате, тя нямате ли идеологически, чисто такива различия по отношение на мирогледа? Естествено, че имаме много различия. Но пък имаме, ние сме се обединили около 5 точки, които са най-важни и са допълнителни точки. Това са доходите на хората, на българския гражданин. Това е първа точка за всички партии, да, със сигурност. Доходите, да, на първо, доходите... кажете ги по-бързо. За да. Окей, имаме много различия, но ние сме тръгнали в името на 5 точки, които ни обединяват и ще работим за това. Доходите на първо място. Доходите на първо място, защото виждаме в каква нищета и мизерия живееме всички в... Понеже тази седмица и друг скандал се завихри покрай вас, от ВМРО ви обвиниха пък, че вие сте по някакъв начин свързани с протестите в Столипиново, с напрежението там, ваши хора са били организатори. Да. Защо скочиха от ВМРО срещу вас? Видяхте ли сега, когато същия за този човек, който той се е подписал уж в тази декларация, която е за моето искане за сваляне, обаче когато става въпрос
Има проблем. Председателя Орхан Исмаилов. Ето го председателя. Да, знам за този случай, аз казах няколко думи, но това е нормално за ВМРО. Винаги, когато, нали знаете, тази година е предизборна година, имаме поне два избора, те използват тази ситуация и дават възможност да си дигнат рейтинга, т.е. евтини популистски действия с цел дивиденти политически за тези избори. Има си компетентни органи, да, запознат съм със случая, даже се чух с този член и активист, така че компетентните органи, аз съм готов да съдействам и той също, доколкото знам, е пуснал жалба в прокуратурата и ще ги съди за клевета. Всъщност, каква ви е целта на коалицията с Марешки за предстоящите избори? Целта е да сме в Европейския парламент и след това да сме в парламента и да участваме активно, да се реализираме целите и идеите като политическа партия. А това, че към момента социологическите проучвания не ви дават нито един евродепутат, притеснява ли ви? Не, това, напротив, това не стимулира. Ще видите, че на 26 май резултатите, тази коалиция ще има успех и това ще е изненадата на тези избори. Това ще е изненадата? Да. А как ще постигнете тази изненада? Е така, както сега си говорим с вас, хората ще осъзнаят, че единствената коалиция, която я обединява рода, паметта, хората, които искаме да променим, защото ние сме единствените, които реално не сме участвали в властта. Ние сме новото, което пък водиме и сме срещу статуквото. Защо да не гласуват за нас? Ще дадем тази възможност. Крайна сметка, хората ще изберат. Това е не идеята. Това не е целта. Затова се коалираме. А кой избра това име Воля, българските родолюбци? Еми, заедно го избрахме. Заедно го избрахме, защото за мен най-важното нещо е родината ни, майка, която тук сме се родили, тук живееме. За нас няма значение кой от какъв етнос е. Затова искам да покажа, че ние всички сме за едно, за обединение, за нацията, за развитието на България. Това е родолюбието. А вие сте представители... Да, извинете. Родолюбието. Това казах. Е родолюбието, е много хубава българска дума за това. А, господин Исмаилов, а след като вие искате да сте новото, да сте алтернативата, хора, които не са свързани, не са се отцапали от властта, да. За това да ви припознаят избирателите, не ви ли притеснява това, че пък Воля от друга страна са в парламента и много хора, много анализатори ги свързват с управляващите, казват, че ги подкрепят по ключови законопроекти? Ама то в момента кой не подкрепя? И ДПС подкрепят постоянно ГЕРБ. Но Марешки... Вас не ви ли притеснява, че Воля подкрепя управляващите? Ама подкрепя ги само когато това е добре за България. Те участват ли реално във властта в момента? Реално да заемат позиции? Не. Те са си партия, която е конструктивна, тя е прагматична. Самия Марешки е доказал, че той влиза в политиката, когато вече е натрупал пари, има бизнес нюх, интуиция, а той е единственият политик, който в момента прави нещо за тези хора. Чрез лекарства, чрез горива, чрез... Кой го прави това нещо? Разбрах ви. Господин Исмаилов, финален въпрос. Как ще коментирате скандала на седмицата? Елена Йончева извади записи на Боил Банов, чиновници, записи, флашки, размяна на обвиненията. Продължава. Вместо те да се занимават с важните задачи в дневния ред на държавата, ние ни омръзна да слушаме ало, Ваньо съм, ало, Банов съм, ало, еди кой съм. Просто с трагедия. Добре, очакваме новини от вашата среща днес в 10.30. Благодаря. Нали така? Да. Орхан Исмаилов, председател на Народната партия Свобода и достоинство в студиото на Европа сутрин. Благодаря ви и ще ви каним отново. Интересно е явно при вас. Пък да. И щом партньорите ви от Воля смятат, че това е добре за новата коалиция, че има толкова скандали и нещата се изчистват. Да. Явно предстои да бъде още по-интересно. Останете сега с новините и Боряна Цветкова.